Днес от 18 часа по ТВ 1 въпросите задавам аз, Светла Петрова. Трудната българска позиция за руската агресия в Украина. Разговор с Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на партията Има такъв народ. Войната на Путин и съвременната цивилизация. Коментар на професор Александър Кьосев, културолог. Портрет на един диктатор. Психоанализ на кремълския самодържец от криминалния психолог Тодор Тодоров.